Добро утро на всички ентусиасти на велосипедите. Днес 8 юни е едва от първата седмица от месец юни. Не, първата, втората, така да го кажем. Намираме се точно пред общината, град Петрич, където днес се провежда събитието Беласица Байк Тур 2024. За мен ще бъде участие трета поредна година. Две успешни, дано и тази да бъде успешна, да ги направим, както знаят всички, 2 дни по 100 км. Общо 200 км, 3 държави: България, Гърция, Северна Македония. Знае се, тръгва се от Петрич, минава се през Промахома, Гърция и оттам директно цепиме по подножието на Беласица планина до Дойран. Днес малкичко ще се отделиме от тази група, която ще се събере след малко, поне час. Ще има около 300-400 човека тук и ще се даде старт на тръгването. Аз, Бат Дана и чакаме Гошката. Тримата цепиме малко по-рано, защото днес го дават страшни жеги. А нашата цел е да избегнем поне тези жеги. И да сме 2 часа преди всички на Дойран. Нека деня да си го оползотвориме там по-добре. Си направим плащче, кафенце, обедче, почивкичка. Да бъде хубаво. И го и това Alpine Start. Аз си да само облекло 2 бона по тия момчета. Да, аз най-обикновен. Аз най-обикновен. Така, момчета, тръгваме. Нашия старт започва сега. Само, Данчо, едно ще кажа. Едно време монахините са карали без седалки. И отеца им е казал: ако много викате, ако много крещите, ви слагам седалки. Айде бе, вие вас двамата днес дали ще крещите? Служил съм ви седалките. Ти майки си без седалки. Айде, старт. До тук едва цели 10 км. След малко съм на границата Промахома, Кулата, Гърция. Къде са още 90 км? Ще ги минем. След 3 часа сме в Дойран. Пресичаме ЖП линията. Охо, днес има доста опашки. Има коли. Това е всичко за надолу в посока Гърция, плажуващите. Сега ще им направя едно харакири между тях. Въпреки че аз после ще съм на жегата, те ще са на климатика. Едва е 8:30, а опашките са жестоки. Намерих си едно левче за късмет. Тази опашчица и мен ще ме забави доста. Едно 5 минути от времето ще ми отнеме. Айде сега карти, проверки. Най-добре камерата на главата, за да са ви свободни ръцете и натискаме здраво надолу. Преминахме границата набързо, прередихме всички коли, минаваме през патарините и се спускаме по подножието на река Струма и малко по-долу в Гръцко я пресичаме и влизаме официално в подножието на Беласица от към Гръцко. Йорго ми звъни. Йорго! На патарините! Друго си, когато гърците не могат да ти вземат евро и 90 цента. Красива гледка към река Струма. А сега съм между планина Беласица в дясно на мен и в ляво планина Славянка. Разделяща ги река Струма. До тук съм 25 км. Тупът се бързо километрите. Пресичаме вече Струма от към Гръцко и пред мене вече далече в хоризонта се открива южната страна на Беласица планина. От тук вече се открива хубава гледка към връх Конгор и цялото било на Беласица планина. Аз имам някъде още около 50 км. Имаме ни 2 баира, но ще ги мина лесно. Леко. Ако имам сили, ще го направя на един дъх. Далечината вече се вижда и Будковското езеро. На камерата надали слабо го виждам и аз, но равно и мазно като тепсийка. Ясо, не виждам 2 колоездачи. Дали това са Деян и Тарас, ще разбера след като ги настигна. Живо здраво! Караме и вие да избегнете жегата, нали? Ева!
Добър ден! Преди събитието, а? Преди всички. Ами, на жегата не става. Вече успоредно на мене в ляво се вижда ясно, но не и на камерата, Бутковския гьол. Е тук на следващата отбивка на светофара, в ляво и се стига до него. Място, където може да се видят едни от най-екзотичните животни, фламингото. Ето от тук се вижда изключително добре огромното Бутковско езеро. Мамичката му, това гадно баирче. Има още едни колоездачи. Решили рано да тръгнат да избягат жегата. Сега е 10 часа. Горе-долу цялата група в момента е на границата. Не си представям 12 часа какво ще бъде тук. Почти го взех. Все едно всека сутрин отивам за работа и взимам деневилацията, която е нагоре от Паромай за село Беласица. Само че, за разлика от това, че сутринта не съм по жегата и не съм минал преди това 60 км. Една доза енергия. На здраве. Да заредим силите. Еликсирче. Право като го изпих и настръхнах. Не, има още едни машини. Пратя по педали днес! Къде ти фанелката? Не мерси. Не мерси. Къде са? Не знам. Още от Петрич ги оставих. Като гледам колко часа е, още не са на първото село. Добре, че тръгна по-рано, гледам се. Главата ми фурна. Потегли ме? Да, бе. Айде. От поне 20 км не е имало такава денивилация. Малко да релаксира газа, че приех формата на седалката вече. До тук съм 80 км, 3 часа и 16 минути. Мамичката му не остана. Ето това е Дойран, 3 км жадувания Дойран. Сега сме от тук надясно и тази денивилация продължителна с 10 км приключи. От тук нататък имам малко равно и съм вече към границата. Поизморих се. Не е лесно на един път да се вземе това нещо. Пред мен е вече езерото. Направо ми идва право напред с колелото във водата да се хвърля. Страшна жега. Това изморява най-много. Не километрите. Не денивилацията, а жегата. Ето е и границата. Стар Дойран. Най-накрая. Сили 1% от 100. Нещо по-удобно вече от седалката. Голяма жега. Фуктак заведение в Македония. Стар Дойран. Сега ще хапнем нещо. Задължително да батериите. Да се знае. На здраве. Направо ръцете ми трепеят. И другите от групата пристигат. Добре дошли. Здраво. Здраво. Мръсна жега. Айде на здраве, Дане. На здраве. Кой те фане? Цела бутилка. Кой те изпусне, на мен да те пусне. Лапаш сладко, нали си на диета? Снимай, снимай. Снимам. Лапам си. Инче се прави на фитнес джима. Да, екстра бирата в леда. Да се охлажда постоянно, момче. Абе, беги некъде, бе. Ако бегай. Как те ли много? Не съм ви чул. Инче щех да ви сложа седалките. Как? Преди границата, как? Не съм те чул. Инче щех да ви сложа седалката. По-добре. Едно като чувалче. А Митко дали ги служило? Кой Митко? Маринов. Какво трябва да ги търсиш, защото тия... Той ми се обади на мене. Ява моите чанти. Успокои се. Зарядното. Айде, момченца, още сега като седна на седалката и газа ми е баница. Сега ако си излюпиш на газа, дам, че тази вечер ще излекува. Сега след няколко бири вече трябва да си намерим и вилата. Това са ни виличките, хубавите тераски от супермаркета, как ще си заредиме бирички и тук ще си почиваме. Айде да видим как ще паднеш. Я помахай на татко. Я помахай на татко с ръчички. Не дей, стига да махаш, ай, не дей, ай.
Браво, на татко 2 педала. Ти и Данчо. Тук сме. Тука. Айде пак. Я ела. Идиш ли? Идиш ли? Ехе, цел един педал. Само Гошко. Цели 2 педала. Вече Данчо. Браво. Нещо пред камера си. Ехе. Пипак си бира. Пипал си. Много хубава раничка имаш, бе. Всичко е добро, безплатно. Всичко е така. За мен нема. Сега за кои би ли купил? И аз звънец. Та първата не, втората. Wi-Fi има? Има. Да, А млади ме вести има ли? има и това. Ама стари му трябва за него, стари. Затвори вратата, някой да не ми открадне Хектор, че съм исти. Добре, момчета. Сериозно сме се дипломирали, е? И утре ще му мислиме. Утре ще е мъка. Дано ти от контакти ви пожелавам тук да не отговарят батериите на те. Да не мога да си заредите почините. Чекай да видим госпожата. Айде, почна се, айде си. Айде първи. Айде се едно булка сме взели. Влизай вътре. Айде. Тук сме, отгоре си влиза, ние сме от село, бе, човек. Да, ти иска през прозорцето да влезне кръв. Ли, гледай, ще остава. Гледай. Я включай тука. Това е. Ти ли го остави тука? Не, бе, абе, ти си маумен, че ти от тия 4 бири нещо... Врата на Бати убавеца. Сила. Кой Добре, аз трябва да спия на това, ти като по-малекчук на това. една спална. Аз ушилата Данчо. Мали, и тук сутринта като гръмна. И двете, от тук кой спи, от тук е събрат. А тук кой ки спи на това него? Данчо и детето ти. Отвори вратата. Ки се посера. Явина. Volkswagen. Това е Volkswagen механизъм. Ти, Аз цяло нямам такова. Чекай. Омбашия, гледай. Голи тука Беласица Прайд днеска. Не Бела Тур 2024. Бела Прайд 2024. Бира, Черпиш по-лабото ми по-бело вино, голи ки се снимаме за теб. Не само за мен, за всички зрители. Аз ги му купа. За всички зрители. Ще те гледат гол. Това видео ще ви най-гледане. Хайде, Йорго! Хайде! Ще направим сега една разходка преди вечера покрай крайбрежната на езерото. Ще отидем до басейна, където са голямата група. И общо взето това ще бъде. Рано ще си вечераме, за да може после да си полегнем по-рано, да може да сме отпочинали за утре. Плажовете тук са пълни. Има плажуващи, релаксират си хората. Коше? Да. Все едно съм в Калифорния. Нали? Хубаво е в Калифорния. Все едно съм в Калифорния. Да, че се побърка. Това е басейнчето. Миналата година тук се джубуркахме, плувахме. Георги, радвам се те видя на живо. На живо сме! На живо е номерал. Как си, бе, приятел? На Бадана там с Това е Бадана, да. Така? Това как ли? А не. Това е Георги Полизоев. Как му чете? Йорго? Жорго. Дето бяхте с него горе на върха, дето Къде там пада? Къде пада, къде стъркаля? Дето ти правиха батерица с нощ с 2 лева ли дойш? Нощ от, да, и 2 лева ли? Аз днес тръгнах по-рано да избегна с цел жегата. И да ви кажа, нищо не съм се мазал и не съм изгорял изобщо. Да, снимам. Сега, чакай малко. Един въпрос имам към тебе. Как се поздравяват, какво си казват тия анонимните алкохолици? Сега. Айде, помниш ли? Сега, помниш ли? Как се поздравяват анонимните алкохолици? На здраве, ако си кажат, малко е странно. Да. Не е на здраве. Виж са, въпреки електричките не отстъпваме, нали? А за учениците да го чуят това сега, и да знаят господина какво им прави. Изостава 4 пъти и ги настига. Нарочно. И то с цел. Да, за да мога... Момчета, взимайте пример. Всички машини са вече тук на лице.
Всичките колела на шестимата човека. Колелото на Дитка, колелото на Митко, моето механично, Данчо Дивлев. Както винаги всеки път Данчо Дивлев. На Гошката госта, на Данчо камиона и на неговата любима трекчето. Трекчето Марлин. Марлин като Мария. Направихме една почивка, не сме спали, вътре си побъбрихме на хладничко под климатика. Сега, след малко се запътваме към ресторант Романтик, там където е цялото събитие, всички където са, повечето част от хората, там ще вечераме. Хайде да ти бе, репортеро! С тия електрички като ми се повръщат, толкова ми е гадно. Другата седмица ти питам. Няма какво да ме питаш. Омлет. Данчо ще си чука яйцата. Виж, има и 2 яйца допълнително. Тия на очите ще ти ги сложа. Как беха тия, бе? Матоци? Матоци. Лудия репортер. На живо. Айде. Айде. Влизай да папаш. Патана няма. Митенце, ракийка, ай на здраве. На здраве. Айде, де. Ама без да сърбаш. На хубавата ракия. Я глътка. Робовска. Доленска. Ай, хората не знаят къде е Робово, ама Долен не знаят. На здраве. Жали на там. Помазахме положението. Преди такива обиколки трябва да се лапа всичко папо яко. За нашия специален клиент Бандана. Вижте как му въртат виното. Тук вече настроението му е удра в тавана. Много ясно, що да кажа. Му докарам ябълко, процент има да пи и да вика много много. Гошко, айде от заведението на тераската, биричка, легаме. Ти там на това креватче, хубаво. Моите барби. Ти какво правиш? Тук беля нещо му прави. Видиш, бе, Това е жълто. то снима. Ти пикали, бе? Това е нещо жълто. Ти си изпускаш, бе. Това не ме реста работа. Ако се е заредил, извади го отвънка, моля се. Брат, няма шанс. Данчо сега ще се прибере пиян, ще го бутне. Поне масата малко дръпни така настрани. Ана към вратата, а масата към стената. Ти си от видео. Да. Айде, лека нощ от нас. Ако искаш. До утре. Това има нощно виждане, да не е кьорово като теб. Само тел. Айде, до утре. Добро утро. Добро утро. 5:34 сутринта. Македонско, което означава 6:34 българско. Сега ще зареда с една хубава закуска и някъде към 7-7:30 българско време се отправям директно посока Валандово. Ще тръгна малко преди групата. Искам просто да избегна тези големи жеги на това стръмно изкачване, този проход Валандово. Няма да съм единствен, още много потеглят рано по хладното. Марти, добро утро! Добро утро! Да ти остава багажа тук ли? И я на кашона нещо го натоварим. Вече сме извън Стар Дойран, след малко преминаваме през Нов Дойран. И от тук нататък, освен един хубав асфалтов път, с тръбни баири, друго не ни очаква. Очакват ни няколко кръчми в последствие, но за да стигнем до тях трябва да дадем малко и от себе си. Тази беласица планина, където се вижда от тук, само трябва да пресечем. Пресечем ли я, вече другото е песен. Натискаме! Преди малко на табелата ми показва Струмица 27 км, Валандово 11 км. Реално погледнато не е далеч. Имам до Струмица цели 27 км, от които имам само едни 5 км трудно изкачване.
От тук се вижда вече прохода Валандово. Обаче си се кефа шосейките как се минават като спрял. Това е красивото Т-образно кръстовище, където е сега ще ми падне в ръцете прохода Валандово. До тук сме минали 20 км. До Струмица още 21. От тук се започва вече катеренето. Приемам го като предизвикателство това баирче. Леко, за радост, все още жегите не са напънали и ще ми е по-добре да го взема сега, отколкото след час и половина. По-нагоре, става все по-стръмничко. Минал съм километър и половина, точно 5 минути. Карам на 3-4 венец. В момента съм на 4. Добре се движа. Пулс 150. Но пък не се чувствам задъхан. Щом си върта, говоря, играя със скорост, едно надолу, едно нагоре. 4-ти, 5-ти венец. Добре съм. Първата година няма да забравя. На 4 места спирах. 2 пъти бутах. Втората година не съм бутал, но и по-бавно го взех. Сега мисля, че ще бъде с една идея по-добре от втората година. Като време. Привет! Сега е по-добре, има сянка, после и тази сянка няма. Не остана. Бате Гого да катери, не остана. Дай, момче! Перфектна форма. До тук 19 минути. Почти съм горе. Деневилацията понамалява. Чувствам се уникално. Въпреки че държа пулс 150, съм в прекрасна форма. Аз ми е дало да те видя. 22,9, 31 минути тази година. Много по-добре. Аз за по-малко. Колко? 8 часа и 30 тръгнах. Аз не, само прохода съм засекал. Точно, дето е в началото, нали има една изоставена ферма. Да. Преди самото качване. Аха. Там спрях да махна очилата. Ева. Гледнах. Нема виса, това ще кара до гояче. Васа има нещо пакетирано или не? Не, чипс не. Нещо като бисквита, такива пакетче или няма? Не, искам такива, долу 6. Само колкото удари киселите от стомаха. Това ти трябва. Как да направя? Удари киселите аз чух пчелите. Не, когато караш, много киселина се образува и да. да обере. Знаеш, Айде, за здраве. МК! Его Георги, това е живия пример. Натискам. Гледам го как почна от нищото, какво прави. А пък филмите са му супер. Аз най-много кефим се на филмите, защото те са като енциклопедия. Абе, гледаме. Къде чуеме нещо, къде знаем нещо. Има нещо друго. Вътре пускаш? Да. Да, има си канал Google 89 на латински. Значи го вие, защото 100% ме е снимал, как тук се мърземам по пътя. Абе, Супер. Страшни лафове има в това. Много готино, дето е тук местния, той, който е петрички си, нали. Диалекта. Закачат си и винаги аз ки добронамерен. Виж едно кученце там. Миналата година в Перник помниш ли бе, човек? и го носи, защото се загубил обезводнилост. После, каквото види, горе идва овчар, козар, почва да си говори с него и човека веднага намира общ език. Стои му с кефа, викам, гледайте, викам, вие само това ви интересува, вие нямате други пъсти, само тия двата ви работят. Оня ден едно момченце на сигурно първи, втори клас върви с завалията. Аз отивам на работа, той с телефона, още рано сутринта тръгнал на училище, той главата не дига. Не знае по тротуар ли върви, по път ли върви. Те не знаят. Облъчен. А знаеш при нас какво става? Слага качулката, слага и слушалките, тъмните очила и върви и върви. То е вече друго измерение. То е друго измерение, ама знаеш как ще измери, което го карало? Лошо е това. Момчета, тръгвам. Надолу ще се видя, аз там ще спра на това, ще чакам моите хора. И аз ги чакам моите. На заведението направо. Айде, МК! Господина ми номер 1, момчета! Страшна машина, смазана машина!
Браво! Поздрав на твоите момчета! Те ще гледат. Тук на македонска кухня ще изчакаме моите бойни другари. Те сигурно вече тъкмо са тръгнали. Добър сапорт! Или сега да караме малко по-бавничко, ама сега... Нищо, така като има сапорт е готино. Защото не, че сам караш и гледаш. Да, добре беше. Супер. Жигата. Момчета, благодаря за добрата компания. Радвам се, че се видяхме. Сигурно сега по трасето вече няма да се видиме. Аз съм за Струмица, вие сте нагоре. Поздрави на половинката и чакам радостната новина. Да, ще го отбележиме. Добре, момчета. Айде, чао, чао. Всичко хубаво, чао. Аз продължавам направо. Директно Македония, Струмица. Моля? Е, тук е! Тук е, но аз ще си мина през Струмица. Иначе сте от тук и минавате под горските села. Супер! Да, приятно. Благодаря подобно. Вече пак от северната страна на Беласица планина. Ах, тази Беласица. Като цяло тази година дори Валандово това изкачване мога да кажа, че ми беше дори приятно. Едно приятно малко изнасилване. Когато ебето е неизбежно, човек трябва да се отпусне и да се отдаде на удоволствието. По същия начин и аз така. Отпуснах се и ми беше хубаво изкачването. Хоп вляво, огражден, хоп вдясно Беласица. Пак огражден, пак Беласица. Между две прекрасни планини. След малко съм в ново село. И така очакваното Лебедово езеро. Един добре разположен ресторант в подножието на Беласица планина, македонско. И вече сме тук. Вече съм тук. Другите се чух, ако не вземат решение да останат на шалом в Струмица, ще дойдат тук и ще се събереме всички. Само да си избера едно място. Ще се прежаля за вас. 10 часа съм бил в Струмица пред шалом. Отегляме. Комплекс Лебедово езеро. Почерпих се, покапнахме и сега имаме едни 40 градусово асфалтово каране. Айде! Айде, момци! Айде! Приятен път! Пред нас вече и македонската граница на пропускателния пункт на Златарево. Ето сме на българската част. Петрич! Табелата Петрич, а пред мен отново клуб Планински орел в Търговище. Емо! Отново пред мен. Върта цял ден пак пред мен. Значи ваша спирка Самуилова крепост. Браво! Леко караме, да. То вече е аз зор нямам, моето приключва след 20 минути. Тук има една хубава, приятна водица. Няма как да я пропусна да не се охлада. Долу е реката под мене. Мислих там да отивам. Там да се изкъпа, но е много мръсна водата. Затова е и тук. Ще се охлада. Прекрасно тече. Леле. Няма къпки. Право ми идва да лягам тук под водата. Няма такава прохлада. Леле, майко. Нов човек ставаш. Още. Добре, прекрасно.
Силата на Хектор нека бъде с мене! С мене! Аха! Ей, каунеш! От тук наляво и се запътвам директно към вкъщи. Останалите след техната спирка е в Петрич, но те оттам започнаха, а аз започнах от Първомай, следователно приключвам и цели 7 км по-бързо. Даринка! Ах ти, красавица! И така, който карал, който е изпуснал следващата година отново да не изпуска. Беласица Байк Тур 2024 приключи успешно. Първия ден, добро темпо, 3 часа и 40 минути някъде на един дъх, което е доста добро постижение за мене. Днес по-добро време, но пак с 10 км по-малко, 3 часа и 34 минути. Но пък това ми е само карането днес. Там, където сме седяли 1 час на Лебедово езеро, там на водата, още на македонска кухня и там стопирах времето, 3 часа и 40 минути, близо 90 км, 89. На другите участници ще бъде до Петрич 95-6, както първия ден, така и втория. Но какво да се прави? Тръгнах аз от тук и тук финиширам. Това ще бъде от мене. Позабавлявахме се, направих си кефа. Групата, ако гледа, да не се сърди, Бадана, Гоше. Просто исках да си направя кеф, да дам всичко от себе си, да мога да покарам. Ех, тая хубавица. И си изчешах хубаво красата. Шосейно каране с Хекторчо, те мазни гумички. Подпали ги на този асфалт, но се справи байкът чудесно. И той им беше верен и аз му бях верен. Така че до следващата седмица, живот и здраве, по план да направим едно спално поле, едно релаксче. Айде, да не се заричаме релаксче, защото миналата година с Гелето и Краси беше релаксче, пък се надънихме в едни клекове, в едни пътеки тясни, до хижа Беговица, гуми пукахме и от релакс се превърна в цяло приключение. Нищо не се знае как ще протече всяко едно следващо колоездене. Само Господ дай с нас, живи и здрави, напред! Чао!